Здравейте, аз съм Жустин Томс от ABC Design и искам да ви разкажа за вашата цялостна онлайн идентичност и колко е важен домейна, имейла и разни такива мънички детайли за вашето онлайн присъствие. Понякога домейните са купувани преди много време и са купени с една или друга цел. Понякога домейните са просто една абревиатура, която не крие нищо зад себе си. И разбира се, най-трудното да се смени в интернет е домейна, защото това е свързано с сайта, с почтите, с много други неща. И не си даваме сметка и с години влачим един и същи лош домейн или един и същи домейн, който може би вече не отговаря на нашето име. Разбира се, заедно с домейна върват и електронните почти. Хубаво е да спрете да използвате безплатни електронни почти от типа на ABV, Gmail и такива, които има много. Разбира се, използвайте ги за вашите лични цели, но за бизнес цели не звучи сериозно да изпращате оферти от такъв мейл. Затова непременно създайте и своя конвенция за създаване на мейли във вашата фирма, например с фамилия и клъмба вашия домейн за всички служители или пък по отдели, маркетинг, продажби, производство и така нататък. Но най-добре е наистина да имате единна конвенция за това какви мейли и как се създават и съответно какво се случва с мейлите, когато хората, които ги получават, вече не са при вас. Това са наистина много малки детайли, ще кажете вие, и наистина е така, но от друга страна, разбира се, вашите уебсайт и мейли са на всички ваши комуникационни материали, на визитните картички, на флаерите, на билбордите, ако щете. Затова наистина вземете решение, ревизирайте наличното в момента и ако е нужно, или регистрирайте нов домейн, който може би вече повече отива на вашата нова дейност на фирмата ви, или пък помислете как да направите единна конвенция за мейлите в офиса ви, като спрете да използвате безплатни такива. Желая ви успех, а пък ако желаете да поговорим как от този успех можем да го реализираме заедно, ние сме на www.abcbg.com.